защото щастието ви... Здравейте, бютите! Толкова много се радвам, че ви виждам отново. Надявам се да сте си починали през това лято. Сега съм ви приготвила едно изключително видео, с което започваме новия сезон. Много бързо, много ефективно. Това е упражнение, което е светкавичесто. Значи, за 15 секунди ще видите веднага промяната в горния си клепач. Прави се 15 секунди на едната вежда, 15 секунди на другата вежда и дава резултат. Тоест, правите си очната линия, мигате няколко пъти и тя не се отбелязва отгоре, което е много вбесяващо. И така, няма какво повече да се мъдриме, ами да се захващаме с упражнението. Сега ще видите, можете веднага да изпробвате ефекта му и отдолу в коментарите под видеото да ми оставите вашите впечатления и какво се е получило при вас. Можете да си направите снимка преди това и след това. Ето, вижте, моите вежди са горе-долу на една линия. Нарочно не съм правила упражнението преди това, за да видите как за секунди се променя. Значи, хващаме си едната вежда, повдигаме я максимално нагоре и масажираме в продължение на 15 секунди тук над нея. Масажираме, масажираме, масажираме и ще видите, че когато пуснем веждата, ще си остане така. Виждате ли? Вижте, вижте, съвсем различно. Сега правим и на другата вежда. „15 секунди. Нищо повече, нищо повече. Вижте, погледнете и клепача ви е вдигнат. Това беше за днес от мен. Много ви обичам. Искам да бъдете здрави, бъдете щастливи, защото щастието ви озарява отвътре и вие ставате красиви. Бъдете с повдигнати вежди с това светкавичесто упражнение. До нови срещи! Чао!